Всеки ден Соня Рандева излиза на разходка в Борисовата градина с сина си. В четвъртък обаче разходката я отвежда в Пирогов. Както седяхме, детето ни си караше колелото заедно с още две други дечица. Чу се страшен тътен, при което видях за секунди сина ми, че точно минава с двете деца. Тътена всъщност ни спаси, защото при падането на самия клон чу се. Това ни даде възможност да избутам мъжа ми и аз да се обърна на една страна, за да крия главата си. И падна върху мен. Къде ви удари този клон? Цялата лява страна, включително врата. Подута съм отзад. Имам така кръвосна хематоми по ръцете. Краката не е нещо фатално, не е нещо кой знае колко притеснително. Притеснявам се единствено за сина ми. От Зелени системи обясниха каква е причината за инцидента. Причините, по които по които е станало това пречупване, са най-вероятно две. Изтеглена се е била соковете, които са в дървото, или са се изтеглили към клона, или са тръгнали към корените на дървото, и поради тази причина клонът или е натежал, или е моментално изсъхнал на мястото, на което се е пречупил, и затова се е получило това падане. От Зелени системи уверяват, че всеки ден проверяват дърветата на обществени места. Но според експертите не е имало начин този инцидент да бъде предвиден и предотвратен. Соня обаче е категорична, че ще заведе съдебен иск и твърди, че нейното нараняване ще мине, но се притеснява за сина й. Какво ви казаха от общината? Свързахте ли се от там? Не, не. Не сте звъни? Не, но ще подам иск. Този път няма да оставя нещата така. Вашия син пострада ли? Не, психически обаче пострада. В смисъл какво? Ами плаче, цяла нощ плака. Пробужда се на 4-5 пъти. И това, което в момента ми заявява: мама, моля ти се, не искам повече да падат дървета върху теб. Това е вторият подобен случай за тази седмица, след като във вторник дърво падна върху жена на булевард Дундуков и я прати в болница с счупен крак и наранявания в областта на кръста.